беше идеята. Абе, то не беше наша идея. Тя е на асоциацията. Събор на Боба с наденицата. А защо го правиме? Нали е, Миджиево? Та веднъж го правихме, но сега решихме да го правим само за наши хора. Сега точно сме се събрали. Бързата ма се е показало. Гледай за какво става въпрос. Сега точно сме се събрали. Добрете, аре! Добре! Сядай! Понеже си от нашите и трябва да знаеш, че сме решили да правим втория събор на Боба с наденицата в село Житница на 7 септември. Точно сме се събрали, за да разберем как се яде боб с наденица на поляната на събора. Хайде, хапни! Хапни, опитай! Пробваме да видим, ще стигнат ли местата за паркинга в деня на събора на Боба с наденицата. Дай, още малко. Бавно! Виж, има къде да паркираш. Ти ми се обади, като наближиш. Аз ще ти кажа къде точно. Така добре ли е? Не, дай на мене. Понеже си от нашите, да видиш кой поп ще е най-добре за събора на 7 септември. Този е по-редичен. Този е по-гъст. Този е с родопска наденица. А този е само с македонска наденица. А този по-лют. Докато мислиш да те запозная, това е Мария, щерката от София, и тя ще е на събора. Боба, гледай, не нея. Расти, добре си пуснал песен, че да пробваме как се танцува на поляната на събора. Не тук са надениците. Там гледай. Хайде, не се срамувай! Тогава на здраве. Чакайте. Само да покажем вълнието. Това... Супер, бе. И това... А па това е внучето. Това... А пък това са розите на жената. Дай радио. Здравейте от Житница! Събрали сме се да пробваме рецепти за събора на Боба с наденицата на 7 септември в село Житница. Този сега е по-гъстичък и апетитен. Ама ако... Ай, стига с това радио. Той е за втория събор с Боба с наденицата. Като направим трети, ще ви го разкажем и него.